приятели! Добре дошли в моят YouTube канал. Супер много се радвам, се завръщам. Този влог няма да е просто моето ежедневие в България, а заминаваме на едно много интересно място, което ще видите в този влог. Така че абонирайте се за моя канал, поставете едно харесване. Наистина ви обещавам, че влоговете ще излизат доста често, защото сега идва Коледа, след това Нова година, след това идва веднага рождения ми ден. Затова ще имам много яки неща за гледане. Затова абонирайте се за канала ми, поставете едно харесване, а ние стягаме багажа и тръгваме. Виждам се. Вики, чакай да ти питам едно интервю. Вълнуваш ли се? Да, мога. Къде ще ходим? Париж. Добре. Тук ще сложиш такова да я ни чуят. Билетчета, заповядай. Мерси. Добро утро! Започваме с ден едно в Париж. Вече сме готови. Вижте какви сме с ръкавици, едни чанчи, едни шапки. Вики, гледайте как се е барнал. Вики, аз покажи. Ето ръкавиците. Времето е уникално. Седно сме го поръчали по поръчка. Пече слънце, пак даваше, че ще вали. И сега отиваме да хапваме, да закусваме. Вече се оправихме, така че показваме абсолютно целия ни ден. Така че абонирайте се за канала ми, поставете едно харесване и очаквайте много яки видеа от нас. Той е тук! Ей, така намерихме една раз, когато сменихме обективите, защото той е супер телефото и се вижда много надалече. И директно, yeah, we can switch it. Thank you. Yeah. Thank you so much. Perfect. Идеално. Пожарката на хората. Хоп. Айде, всичко. Може да пишете в коментарите дали някой от вас вече е ходил в Париж, какво интересно е видял, какво му е харесало, какво ме е направило на едно впечатление. Сега аз първи път съм в Париж, много ми хареса всичко, времето наистина е уникално и нямам търпение да разгледам, да обиколя всичко, ще се снимам абсолютно всичко. О, да вижте какво е яко. О, как ми замириса на палачинки. Да радя малко с френско настроение. Say hi! Say hi! Сме на главната улица Шанзелизе. Вижте какви бусчета има. За туристи винаги между другото супер пълни. Ето е главната уличка Шанзелизе. И отивам по магазините. Вече виждам Cartier, Сваровски, Монклер, така че ето още един ютубър. Петинка! Аз съм презена как има толкова много хора. Тук представете си ние в България всеки ден да посрещаме толкова много туристи. Ние само лятото и то на морето. А тук е буквално цяла година. Ето, хората се забавляват. Юху! Сега ще ви покажа хотела на Луи Витон. Вижте тези приятелчета тук. Хоп, хоп. Hello! Всички са готини. Мале хора, вижте хотела на Луи. Просто това е нещо нереално. То покажа опашката за Луи Витон. Това не е само това, защото продължава и настрани. Вижте какво е красиво. Хоп. И маничката се радва. Между другото, тук Луи Витон раздават горещ шоколад или чай, не знам какво е. Всички хора пият, за да може клиентите да не си тръгват, а да стоят и чакат опашката. Така че се нареждаме и ние, нали, Вики? И след малко влизаме. Разбира се, плановете винаги се променят при мен, така че влязохме в Луи и всичко друго отпада. Знаете, вече съм с формата на Apple. В момента сме в Луи Витон. Това нещо е огромно. Този магазин, това не е магазин, това направо е не знам какво. Това направо си е мол Луи Витон. И си харесах една уникална гривна, розова, разбира се, с златно. Много красиво ми стои на ръката и в момента ми я търсят. Разбрах сега нея и сега ще ви покажа като ми я дадат. И така да и си харесах розова гривна на Луи. Тя е една единствена останала в целият магазин. Моят размер, така че сега ще ме донесат. Много съм щастлива, много исках точно такава розова, отдавна си я гледам и видях, че в този магазин я има и дойде момента да си я вземат. Плановете се променят, розова гривничка на Луи.
Сега ще ми даде достатъчно. Всяко едно момиче, дори да вали, не може да изпусне Сефора. Знам, че имаме и в София, обаче погледнете тази Сефора. И погледнете опашката напред. Майко. Thank you. Кажа, че до година, максимум 2, обещавам ви, че гримовете на Babe Beauty ще бъдат така, тук в Сефора, в Париж и във всичките държави в света, така че очаквайте много скоро. Вижте, излизам от Сефора, някой посреща с цветя. Някой ресторанчик. Нали? Ау! Нещо да забелязвате по мен? Новото ви глансче, да. Да, после ще ви направя анпакинг, така че като се прибера, ще направя целият анпакинг на всичките ми торби, които съм купила днеска. Така че да, вижте навън по-гадно времето заволя. Аз съм мокър като не е по поръчка. Не е по поръчка. През деня беше по поръчка. Днеска беше уникално време, човек. Знаеш какво стана? Няма да спреси. Да, обещах ви да ви покажа какво си купих в Париж. Така че сега ще правим супер готин анпакинг. Надявам се да ви е интересно. И нека започнем. Започваме с торбичките на Louis Vuitton. Значи искам да ви кажа, че в Louis Vuitton имаше опашка сигурно 40 минути докато влезем. Почваме с такава малка сладка кутийка. Момент на истината и хоп. Но да. Благодаря сте. Тук имаме още една торбичка. Това е гривничка Louis Vuitton, розова с злато. Гледайте каква е красавица. Наистина уникална. Продължаваме с следващите неща. Тук кутийката е по-голяма. Ето така изглежда. Готови ли сте да видите тая красота? Вижте супер яко портмоненце. По-маничко исках си за малките чантички. Вижте тук е за стотинките. Вижте какво е яко. Разбира се с розово, както знаете, при мен всичко е розово, така че да. Продължаваме с нещата, които си купих от Sephora. Първата ми е много смачкана, съжалявам за нейния вид, но не беше в куфара. Първото нещо, което си взех е такъв гел за вежди на Benefit. Казват ми, че е много добър. Продължаваме с такъв молив за вежди. Аз в принцип ползвам помадка, но нещо реших да пробваме и моливчето. Ще го видим. Айде, изглежда ето по този начин. Ще го пробваме. Между другото, хора, открих уникален гланц за устни. Боже, като го пробвах там, е уникален. Има уникален блясък. Ще си го сложа по-нататък и ще видите, но ви го препоръчвам с моите две ръце. И последното нещо, което си взех си пудра на Sephora също. Много хубав цвят, много лекичка, много ми хареса. И реших, че ми трябва. Не ми трябва, но ще я имам. Това не е всичко. Бях в Apple магазина, купих си AirTag. Пагаш в чанта или в портмонето или в куфара и може да си го следиш където се намира. Аз си го купих с една розова кълъвка, за да може да си го сложа в новото портмонете на Louis Vuitton и да знам винаги къде е и ако нещо да си го намеря. Мисля, че това е всичко, което съм си взела от Париж. Здравейте, приятели! Добре дошли в нашия ден 2. В момента сме на закуска обяд, както винаги. Никога не ставаме рано и затова яденето ни започва в 1 часа. Напротив, ставаме рано, просто пътя е 1 час насам. Има задръстване, тук има опашки и още 5000 неща. Така ли, няма значение. Сега ще ви покажа какво сме си поръчали. Аз си поръчах ябълков пай, който между другото е много вкусен. Насенка, какво си поръча? Я разкажи на хората какво е това нещо. Сьомга. Много изпечена, много яка. Тост. И точно тази сьомга е колко пари каза, че?
4 парчета, 56 лева, супер. Както речи? Пасичка си. Това е пасичка. Имаме си горещ шоколад тук, така че това е нашата закуска. Да. Вижте между другото какво е яко заведението. О. Така, малко да ви кажа какво се случва. Влязохме да си купим нови чадъри. Вижте моят какъв е готин. Ела в Париж. Дано е здрав, защото другите направо да не ви казвам. Купихме супер яки ключодържатели, магнитчета за всички. Ето ме. Вече няма да излиташ, нали? Вече няма да излитам, да се надяваме. И сега отиваме да се разхождаме по магазините отново, по тези, които не сме обиколили вчера. И така, има между другото сега запазим ресторант за довечера, защото ресторантите тук са пълни 24/7, 7 дни в седмицата, така че тук само с резервация трябва, затова вече запазихме. И до вечера сме на един много як ресторант. Oh, sorry. No problem. I want to show. Така, пробвам тук едни розовки, много кют. Мисля, че са много сладки. Какво стана, бе? Пробвам едни много яки обувки. Я да ги видим. Маля, много сладки човек. Между другото, супер яко ще си дадат розовките. Да. Без майтап. Любимаме цвят. Не знам, освен да се мачваме. Искаш ли? Няма да ти откажа. Черното или розовото? Ти за кое си? И за двете. Сигурно? Да. I will ask. I will just do for the... Хора, погледнете. Това е рая на Диор. Това е нещо нереално. Оп. Вижте каква красота е. Таман почва да се стълнява. И ние отиваме в Галериес Лафаете. Ето така отиваме. Влязохме вътре, притях малко тия Гуци, Диор, Шанел, като при нас Зара, Бершка и Ню Йорка. Навсякъде и по много. Вижте къде ме е завел! Вау! Уникално е. Много е красиво. Кажа, какво ще правим сега? Навечерихме се, супер вкусно хапнахме в един много вкусен и красив ресторант точно до кулата. И сега какво ще правим? Ще караме колелета точно до Айфеловата кула. Ето я и нея. И това е Вълба. Сега ще ви покажа как ще се случват нещата. Мен малко ме е страх, защото движението тук е отвратително, много гадно. Но сега ще се забавляваме с тези колелета. Да, и така. Опа, чакайте, ще ме блъснат. Те колелета, опа, така разглеждат. Готови сме. Петенка ще слага нещата и тук отпред в коша. Газ, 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 газ. Петенке, я да те видя. Оп, здравей. Няма да ме блъснеш. Мен не ме блъскаш. Лесно. Айде! Газ предаваме такова човек. Айде, давай. Давай, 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 давай. Газ. Човек няма такъв кеф, буквално. Гледай какво става. Майко! Това е може би най-яко каране на колела. Олеле! Което сме правили. Бецинки, как е бе? Цак. Я филмът в кола.
Така, след колелетата нашето приключение не приключва. Ние сме дошли в някаква уличка. Виктор намери някакъв джаз клуб. Виктор намери някакъв джаз клуб и ние, разбира се, си поръчахме един Uber и веднага се оказваме тук. Тя ще покаже хората, тук се нарежат, сега ще ви покажа. Отиваме да денцим. Режме се. Добре се танцувате. Някаква уличка. Оп, оп. Влязохме. Къде ги за мене? Само да кажа, че тук ще излязохме от джаз клуба. Беше много яко, има страшно много хора. Ние не издържахме повече от 30 минути, нямаше никакъв въздух. И направо ви казвам, все едно купаете в друг свят. О, нас ходи кара в някакъв друг клуб. Събираме се. Хоп. Супер изморени. Добре. При нас е само да кажа, че при нас в момента колко часа, сигурно 12:30. В България е 1:30. Воли да правихме, днеска беше брутален ден, момчета, момичета. Да. Самомерка задължително. Там ще... Да. И така, ние си лягаме и ще се видим утре. Айде! Така, добре дошли в нашия последен ден. Вече сме с опакован багаж, тръгваме, отиваме на последна разходка, последна закуска в Париж. Хайде, кажете нещо и вие. Да, ходим, че закъсняваме, да, чака на ни чака, така че да. Ще ви покажа нашия последен ден в Париж. Оп. Оп, айде. Thank you. Чисто денко. Отиваме да си оставим багажа и отиваме да закусваме на едно много яко място. Thank you. Мале хора, пазара е много як. Има всякакви неща, всякакви камъчета, елхички, чайчета, вино. Вижте горе. Искаш ли да се качим? Не знам дали. Ами, имаме като цяло малко ръв. Вижте какви яки работи. Има супер много хора. Пазара е сигурно колкото... Виж как се хвана тия бюджет. Аз принципно се качвам на всичко, ама това... Накрая нещо интересно. Хайде едно винче да завършим. This one. No, It's good, yes? Yes, good. Okay. Какво казвам цяло на Париж и ще се видим в София.